Ваше Светейшество, Ваше Преосвещенство, Досточтими Отци, скъпи гости, преди една година отново бяхме тук, в храма на Свети Иоанн Рилски, за да празнуваме както Неговият светъл празник, така и личния празник на това училище, 120-та годишна от Неговото основаване и освещаване. Около подготовката за тази годишнина всички ние и преподаватели и ученици имахме възможност по-задълбочено да си дадем сметка на какво място ние служим и на какво място ние сме дошли да учим. В страниците на историята на Софийската духовна семинария видяхме неща, които може би не са били известни не само на нас, но и на мнозинството хора църковни, а именно, че духовното училище на Българската православна църква, Софийската духовна семинария, е и нейна първа рожба, така да кажем, от екзархийският период нататък, като духовно училище с такова значение, каквото Светия Синод вижда в семинарията. Същевременно обаче семинарията ражда, отхранва и благославя на служение поколения българи, които да служат в нея като левити, като служители на Светия Олтар, но и като изповедници на вярата, като избрали равноангелния живот на монашеството, като пастири, като учени, като хора, посветили се на Бога, на църквата и на народа, и страдал наш български. Софийската духовна семинария наистина е място благородно и привилегировано, защото е дало на нашия народ светли личности, пред които сме виновни вероятно за това, че сме забравили имената им и недостатъчно тачим тяхната памет. Избрано е било от Бога и по Божие благословение със сигурност, но и по мъдро решение на тогавашното църковно ръководство, семинарията да бъде посветена на Свети Иоанн Рилски, на един светия, който, както вие вчера посочихте в словото си, не е бил само молитвеник пред Господа и подвижник, но и човек, който е разбирал значението на просветата. И то тази просвета, евангелска, а не просвещенска просвета, която се ръководи от стиха на Йоан Богослов, че светлината в мрака свети и мракът я не обзе, а тази светлина е самия Христос, който свидетелства: аз съм светлината на света. Ето за тази светлина тук се говори вече 121 години и ние всички сме много щастливи да ви приемеме ваше светейшество в качеството ви на първоиерарх на нашата църква, тук да благословите първият празник на училището, най-важният ден в учебната ни година, деня на Свети Иоанн Рилски, 19 октомври, да преподадете своето благословение и да ни покажете нещо, което всички ние тук учиме, преподаваме и говорим, а именно, че църквата е дом и семейство. Днеска на този ден, когато тържествуваме и празнуваме, нашия малък църковен дом, семинарията, не изнася други съкровища да ги покаже, а изнася именно ето тези деца. Тези, които нашия народ, нашите български семейства са поверили в ръцете на българската църква да се учат, да се образоват, да се формират и вярвам да се раждат за вечен живот. Ето това днеска изнасяме с радост, за да може всеки да се помоли и да види истинското съкровище на семинарията. Тези деца тук, младежи, както и курсистите от паралелния курс, учат много неща, но един от важните уроци е, че църквата Христова не прилича и не съдържа елементите на останалите познати наш,
на нас, земни организации. В нея има нещо различно и основното това, което ние научаваме тук, е, че богоустановената йерархия, че богоустановения ред в църквата не е една неизбежност, която трябва по някакъв начин да се примириш с нея и да търсиш начини за адаптиране към нея, а че в църквата като Божи дом има стопани и че църквата като Божи семейство има баща. И ние се радваме да приветстваме вас тук, ваше святейшество, като стопанин и като баща на нашата родна църква. И вашето свидетелство е важно не само за христоименитото изпълнение на българската църква, но и за тези най-малките, които да видят, че освен небесния наш Отец, когото призоваваме, имаме и на земята бащи и че не сме сираци, които ходят по друмищата на този живот. Молиме се и ви призоваваме да сте все така близо до нас. Бог да ви дава сили, да ви укрепява, да не спира вашето огнено вдъхновение и жертвено служение, защото всички ние тук имаме нужда от Него. За да може да има достойни пастири и души, които да се вдъхноват за служение Богу, разбира се, те трябва да разберат и усетят, че църквата е техен дом, не по думи, а в същността си. И във ваше лице, в лицето на главния секретар на Светия Синод, дядо Герасим, в лицето на Браницки епископ Пахоми, дългогодишен ректор на Софийската духовна семинария, ние всички сме виждали ето този образ на баща и стопанин. Така че ви благодарим, приветстваме ви с добре дошли, надявайки се, че това далеч не е единствената или рядка среща с вас. Позволете от името на учителското тяло, от възпитаниците и от всички нас да ви поднесем този букет в израз на нашата благодарност и синовна обича.